Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя отново. Надявам се и вие също. Мисля да направя един много бърз риболов на непозната река за мен. Реката я видях на Google Maps. И общо взето отзор, защото в селото, където сме с моето семейство в тези трудни времена, там сме се изолирали и не мога да ходя надалеч някъде да риболувам, така че отворих Google Maps и почнах да разглеждам близките реки, въобще дали има реки, оказа се, че има. И намерих на картата също един по-голям вир, който се надявам да става за риболов. Така че в момента отивам на там. Малко, ето тук кравички има. Ето кравата. Ето я. Има крави, черен път. И в момента отиваме. Здрасте! В момента отиваме. Това беше в чаря. Отиваме. Аз що говоря в нощно число? Не знам. Но отивам в момента по черния път. Да видим дали там ще ме закара. Защото, нали, едно е да го гледаш на картата на Google Maps. Друго е да се добереш до там. Не съм в пълно бойно снаряжение. Но си нося някои примамки. Носи се, естествено, върицата винаги с мен, такъмчета. Така че отивам и да видя, ще успея ли да излъжа някой риба. По принцип ще хвърлям за кефалче или за щука. Костурчета, естествено. В тези по-малки реки това е нещо, което може да се намери. Така че надеждата умира последна. Да видим какво ще стане. Чао за сега. Така, сега. Открих мястото. За лека кола малко трудно ще стигнете точно. Може би ще трябва да се върви повече пеша. Но успях да дойда. Само забележете. Мисля, че вричето е доста добро. Реката има буклуци в нея. Но ще се опитам да видим с различните примамки за какво става въпрос. Айде сега приготвям тъкъмчето и почвам да риболувам. Така, сега ще пробваме някои от най-уловистите примамки, които ги дават за щука. Но преди това ще си сложим задължително един повод. Мисля да си сложа един повод, защото не искам да губя. Знам ли, може да има някой по-голяма штука. Не работя с много дебел флуорокарбон. Флуорокарбона е някъде, мисля, че около 0,27, не съм много убеден, но не е дебел флуорокарбон, така че ще сложа повод, защото не искам да губя воблери. И почваме риболова с един от най-ловистите воблери, който го дават по принцип за штука. Това е на Jackson Dead Float или умрелия пловец. Нека да видим сега Jackson Dead Float. Цвета е лайм, така наречения уж български цвят. Сега ще видим, ще работи ли тук на този гюл
Или няма да работи. Момент да взем една ножка. Ето го, нож, цвят джендър. Обаче джендър, ама реже. Така. Слагаме воблера. Сега, аз преди това не съм ползвал този воблер. За първи път ще го използвам, да видим, че се справя с него и да ще увели риби. Ето. А! Откачи се. Откачи се. Сега. Имах удар на блесна. Да видим. Удар имах, но се откачи. Почна да играе отгоре. Се откачи. Сега да видим. Мисля, че на по-бавно водене. А! Тук имаше нещо. Бачо. Да, на Каролина Рик. Замина. Значи, приятели, това беше риболова. Около 2 часа похвърлях малко примамки. Похвърлях воблери, блесна, силикони и имаше фактически един удар на блесната. Блесна ли 100 златен цвят и един удар фактически реализиран обаче на Каролина Рик с отзаре силиконова рибка. Аз си мисля, че като за място, което никога не съм ходил, все пак е някакъв успех. Определено пак ще го посетя. Все пак сме в карантина и това ми е най-близкото място, кажи речи, на 10 минути път от мястото, където живея в момента. Това е всичко от мен. Ако ви е харесало клипчето, ударете един палец, абонирайте се за канала и до нови срещи!